Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм гражданин Колев. Намирам се пред една от най-емблематичните дискотеки на нощ на София. Тук разбрах, че се провежда кастинг и ще се избира най-новата фолк звезда на България. Влизам вътре да видя какво става. Здравейте! Как се казвате и откъде сте? Християна от Девня. Много ли искате да станете фолк певица? Кой не иска? Да. Аз не искам. Който се занимава с музика, иска, да, искам. Всяко начало е много трудно и наистина поп-фолк е една голяма борба. Но като си талантлив се открояваш. Къде е родена Алисия? Не знам. Не знаете? Не. Но пее по-хубаво от нея. Какво те накара да дойдеш тук да ставаш певец? Ами, това, което ми е дал Господ. Кое? Гласът. Коя ти любимата песен? Обичам те до безсъзнание. Като буца в гърлото ми заседнала е любовта. Ралица Пенчева от Русе съм. Какво ви накара да дойдете и да се запишете, за да станете фолк певица? Ами, мечтата ми от много малка е да пея, да се занимавам професионално с музика. Асен се казвам. Откъде си, Асене? От Сандански. Как е правилно да се каже? Асен иска да стане фолк певец или Асен иска да стане чалгаджия? Моля ви се, не обичам тази дума чалгаджия. За да те забравя, тръгвам с коя да е. Гласувайте за мен, гласувайте за качеството и за професионализма. Не искам да се хваля, но предполагам, че ги притежавам тези качества и... За да те забравя, тръгвам с кого да е. Сега може да ни цитирате нещо от Христо Ботев. Вие пяхте ли? Да, от 9. От 9 часа сте пял? Да. Какво? На Тони Стораро. Може да ни запеете? И хиляди на Тони Стораро. Тази... Не мога. Притесням се. Фолк певец ли искате да станете? Да, обаче не ме одобриха. Не ви одобриха. Защо? Какво е вашето обяснение? Не знам, просто май ме излъгах. Циганска е душата, циганско е сърцето, плача с горката, страдам се по него. Вие одобрени ли сте? Да. Ако станете фолк певици, много ли ще се радвате? Разбира се. Подпишете професионален договор. Ви дават по телевизията. Кой не иска да е по телевизията? Ако ви дадат, много ли ще се радвате? Опишете ми как ще се израдвате, ако се видите по телевизията. Ето популярен.